Здравей, България! Темата за еврото ще присъства много тази година, с очакване тя да е подготвителната преди въвеждането му в началото на 2025-та. Ще има много по тази тема. Вчера специално в Народното събрание, обръщаме внимание, имаше един сблъсък отново, заради част от законодателството, което трябва да чисто технически да се изравни или конвергира, е по-сложната думичка, с това в еврозоната. Имаше предупреждение от шефа на БНБ, че ако не приемаме тези закони, няма да има еврозона. И опозицията отново говореше през вчерашния ден за рисковете. Отново цитираха едни избрани моменти от работен доклад, който изтече преди време. Отново говореха за рисковете, за цените, за това, което можем да изгубим заради приемането на еврото. Нека да чуем сега част от дискусията. Асен Василев ще чуем, министъра на финансите, който говори специално за Нова телевизия, както и част от думите на управителя на БНБ. Единия от Давос, а другия от парламентарната трибуна. Току-що приключихте очевидно ключова среща. Ще ни кажете ли с кого се срещнахте, за какво и какво означава това? Да, с господин Паскал Донахю, който е президент на еврозоната, на еврогрупата. Заедно с премиера Денков имахме разговор за това как България ще се присъедини към еврото. Технически кога ще се случи репорта, който знаете, конвергентният доклад ще излезе в края на юни. Това е последното решение на комисията. Ще вземат предвид и данните от май за българската инфлация. Това остава единствения критерий, който все още не е изпълнен. Всички други критерии са изпълнени. Това беше потвърдено на срещата. И всъщност работим всички заедно за това на 1 януари 2025 година България да стане официално член на еврозоната. Ние знаем тези прекрасни намерения, роудмапа, но какво ви каза той? Каква е оценката всъщност на финансовите министри на еврогрупата? Ще се справим ли? Има ли подводни камъни? Ако нещо не сме изпълнили, ще влезем ли все пак? Оценката е изключително добра, що се отнася до дефицита. Знаете, че заради служебния кабинет там имаше въпросителни. Това, че постигнахме дефицит от 2,2%, всъщност се оценява изключително високо. Това беше последната въпросителна по пътя и това, което парламента в момента прави, да приеме закона за БНБ, който е последното, което се изисква от гледна точка на това да сме напълно подготвени законодателно за влизане в еврозоната. Що се отнася до инфлацията, ще продължим много внимателно да наблюдаваме движението. Движението е много добро, тъй като спада инфлацията в България. Знаете, че декември месец тя спадна под 5% по националната мярка за инфлация, докато в еврозоната инфлацията се повиши леко. Така че ще гледаме следващите няколко месеца как се развива това, след което ще се направи финална преценка през юни, когато излезе доклад. Като финансов министър и експерт, оправдани ли са опасенията на хората, че с влизането на еврото това ще означава допълнително покачване на цените? Не, не мисля, че тези притеснения са оправдани. Не само гледайки какво случи в Хърватия, 0,2% беше разликата в цените. Ако погледнем в балтийските държави по същия начин, и това, което гражданите, които пътуват често извън България, виждат, че в някои отношения цените в България са вече по-скъпи, отколкото цените в Европа, така че няма никакъв риск въвеждането на еврото да повиши цени. Вървим по график много внимателно наблюдаваме какво се случва с инфлацията. Знаете, че до голяма степен това е извън директния контрол на правителство. Там, където имаме възможност за някакви действия, административни цени и така нататък, те, разбира се, ще бъдат направени.